приятели! Както може да си представите, в тези моменти хората, които трябва да говорят и да ви поздравят, това е един доста емоционален момент. Не само защото ние сме заедно 25 години, а защото се събираме всички заедно не толкова често, за което много се радвам, че вие всички сте тук. И за последните 25 години, каквото сме направили, каквото сме успяли да направим за вас, нашите клиенти, това естествено беше и благодарение на тази страхотна компания, американска компания, топ 500 S&P компания, АОН. Благодарение на която ние сме успявали през всички тези години да черпиме ноу-хау, знания, които сме се опитвали максимално да адаптираме на българския пазар и да бъдем, доколкото се може, иновативни, за да може да бъдем полезни за всички наши приятели. И през цялото това време и целият този път, който ние изминахме през 25 години, имахме честта, удоволствието и привилегията да го изминаме с един страхотен екип от хора, като с част от тези хора ние сме от 25 години. Така че сърдечни благодарности на екипа за всичко, което успяхме да постигнем заедно. Нашия бизнес е огледална функция на бизнеса на нашите клиенти. И нашата основна роля е, когато вие следващия път седнете да дискутирате полезната иновативна идея и обсъждате рисковете, които тя носи за компанията, да може да си кажете: аре бе, какво толкова може да се обърка, нали АРС намериха за страховка. Така че искрено се радвам, ако ние сме постигнали тази цел. Аз смятам, че сме, защото имаме клиенти, които вече 25 години са с нас. Благодарим ви за вашата всеотдайность, професионализм и приятельско отношение. За нас е чест да работим о вас. Искам да честитя 25 годишнината на АРС. За мен е истинско удоволствие и чест да съм част от това събитие. И наистина е впечатляващо колко много хора има тук от всички области на нашата икономика. Вие сте доказателство, че с използването на добри практики и стандарти, с внимание и грижа към клиентите, с откритост и прозрачност към партньори като нас, застрахователите, можете да растете устойчиво и да се развивате, като се превърнете, и вие вече сте се превърнали в един от най-големите брокери, застрахователни брокери на пазара и един от най-значимите брокери на пазара. Благодаря на всички хора от АРС за вашия професионализъм, за вашата иновативност и за това, че също така проявявате разбиране, когато имаме трудни ситуации. It is a real pleasure to stand here tonight as we come together to celebrate a remarkable milestone, 25 years of ARS here in Bulgaria. Please put your hands together. 25 years of success is no small achievement. Dedication, passion, a true leadership, all of which are clearly visible in the ARS story. I also want to take this opportunity to thank ARS for being such a valued and trusted partner of Ingram Micro. Ours is a partnership built not just on contracts or transactions, but on relationships. Strong relationships based on trust and responsiveness. Thank you very much for what you have said about our company. And of course, this is not only an honor, but this is an obligation, what you have said. And we, as you know, we keep our promises and we promise to continue together ahead. Thank you very much.